Потребители на YouTube, аз съм Ендерман и това ще бъде моето оцеляване. Дано ми спре да лаги. Еми да започваме. Значи в предишния епизод почнах да правя къщата. И намерих кол, доколкото помня. То бе вчера ли. Както и да е. Ще видя тук. Сега ще почвам пак да достроявам къщата. Лека по лека, докато стане денем. На другия ден, в смисъл докато стане сега ден на Майнкрафт. Такова. Ще търсим овце. Да, това е. Това си ми явно. Аз направо почвам да засаждам. Да ви кажа. Не знам. Кога ще... да. Знам, пак няма мастери, защото... Искам само да си построя къща, защото... Да си построя къща, за да се предпазвам и след това ще ги убивам. Това е много такова на плашка голям. Спешно искам леко. Да не ми стигнат. Стигна. Така. Не се иска да ги взимам. Тук ще се направя фермичката. Така. Ще засеем семената. Тъкмо 6. Яйца, кой ги прави? Ще ги видим. Сега отивам за камъни. Супер! Направо яко. Сега отивам за камъни. Кабел слънче. За да си направим паричка. Да си правим камъни глупости. В този епизод ще тръгна да търся овце. Ще си направя чест. Най-вероятно. И дървени камъни неща. Най-явно това ще правя в този епизод. Днес. Знам, може малко да не виждате. Но го снимам сега вечерта, защото исках да снимам днеска клип. Даже го бях планирал. Но прекалено много домашни имах и нямаше как да го направя сутринта, затова реших да направя вечерта. Не смисъл да има клипа. После ще ги направим. Ако чувате вратата и се отваря, това е от досадния ми брат, който само ще пречи и май пак ще трябва да спирам. Защото мисля, че не мога, не знам защо, не мога да спирам на пауза, за да спирам неудобните части. Така ще взема дървата. Ай! Аха, крави. Маче, да. Ще са ми в мините в някои епизоди.
Това ще е най-скучният епизод, ако сега го спра, така че ще направим меч, тръгваме да търсим овце и майче това ще е за сега, защото ми се спи. И там ще ви харесат. Само да ми лагни. Къщата ще вършим други епизоди, съжалявам. Сега само ще потърся овце. Но някъде да не губя къщата. Защото ще ми трябват спешно. За легло, защото не ми се стои през нощта. Бих продължил напред, но нямам страх ме да се загубя къщата. Тъй че ще видя, но ще убия кралата. Мама ми даде кожа. Да, но. Около тук нахер правим. И съжалявам, зрители, на този епизод, майче, много страшно ще ми лаги Майнкрафта. Тъй като компютъра ми преди малко го включих. Ой, тук не няма пещера, бе. Бах ти. Добре, ако не бях то... И как ми лаги страшно. Аре, бе. Аре, бе. О, съжалявам, но май днеска няма мога да снимам. Ще го кача, де. Но няма да е хубав епизода. Но ще се реванширам по някакъв начин. Ай, супер заваля. Супер понемам тук пясък. За да правя стъклото. Я да направим. Ще довърша къщата. Съжалявам, но за сега това ще е епизода. Ще кача, смисъл, още епизоди. Смисъл с повече неща, смисъл, не като не се много съжалявам. Но пък, не, аз мисля да, смисъл, другия път ще си правим мина. Фак. Ще направя на мина. Мина, не мида. Ако не се помисля нещо. Ще правим мида. Това ще е лично друг епизод. Пак къщата, нали? Наистина аз ще почна да търся овце. Абе главно мина, за да търся руди, малко да се поразвивам. Съжалявам. Супер, направо великолепно. Ами съжалявам, майче ще спирам епизода. Защото няма... Айде. Съжалявам, за сега това ще бъде. Надявам се да ви е харесал епизода. Ще се видим до другия път. Чао!